Gosto pra tentar. Ele tá com luz da telha, tem telha. Dobrden. Dobrodošli. Dovete. Probajte. Dovete. Можете ни покажете и да видим как вам ви ремонт. Ами част от ремонта го виждате отвън. Другата част от ремонта, който тече в момента, е от вътрешна страна, т.е. е гладилец, направен асансьор, адаптиран асансьор за инвалидни колички, защото имаме и втори етаж на сградата, там също имаме деца. Имаме и зала за рехабилитация, зала за групови занимания и до сега ми беше трудно да качваме децата. Колко деца посещава центъра? 70. Като капацитет е 75. И така че виждате част от нещата, които текат в момента. Също така тук вътре е предвидена и изграждане на адаптирана туалетна за инвалиди, която е с изискванията съобразена, по-широка. Така че това се случват неща, които наистина имат необходимост и изключително ще ми бъдат полезни. Ми, да се разходим, ако искате изгледате. Добре се. Изповядайте. Здраво ще ни води. Здравейте. Така и така сме на първи етаж. Ще започнем от това. Учвате малко време, в което вече децата започва извозването им по домовете, част от децата по-голямо. Вие осигурявате транспорт? Транспортът е наш на услугата. Друга част от децата, родителите идват да ги взимат, така че в момента това се случва. А до кога функционира самия център? 98. Така че във времето смятам, услугата успешно се е доказала. Също така, това, което казвам в подкрепа на казаното от мен, има и мога да го потвърдят и родителите. Изключително много държим на обратната връзка с родителите. Периодично си ги каним тук на кафе, сме си поименували. Така че обменяме информации в домашна обстановка и домашни условия. Какво е поведението на децата? Голяма част от тях, те престояват, по-голямата част от деня, те престояват тук, но специалистите дават и препоръки на родителите, продължаваща работа в домашни условия, която смятам, ако наистина родителя я прави, пък те са старателни в това отношение, резултатите са на лице. Което реално е нашата цел. В момента това е зала за... където сме позиционирали и разположили басейн с сухи топки. Тук работят и част от рехабилитаторите, там са децата, които не е трудно да ги качим горе в самата. В басейна е много полезен и кабинет на психолога, който работи. Не се отряскат. Здравейте. Благословили сме кабинет, който психолога да работи индивидуално с децата. Той е един млад човек, който така много с много хъс работи и наистина работи с желание. Поздравление! Може ли да има сме? Здравейте! Няма шанс. Само добър ден да ви кажа, че се възхищавам всеки един млад човек, който се хваща толкова тежка работа. Именно, да. В нашата сфера особено така... Мъжете са още по-рядко. По-рядко, те са просто поплатени. Комплекс за развитие на фината моторика, комплекс за раздвижване, така че сме съобразили оборудването изключително с специфичното.
А пък имаме... На каква възраст са децата? От 3 до 29. Деца и младеж. А имаме почти пълен спектър на увреждане. Както физически, така и физически, и психически. Имаме изнесени курсове помощ на училището. За учителите на децата, и идват учители от помощ. Това за мен е най-работещия механизъм, защото всъщност на най-също място се случва. Няма, да, иначе няма как да се случат нещата, защото родителите няма да имат възможност да ги водят, че на обяд да ги водят. Този механизъм работи най-успешно и най-резултатно. Най-резултатно, така. Реално закуска и обяд за децата. Да, тук ги изхранваме, осигуряваме закуска, междинна закуска и обяд. Това е най-работещи, съчетано с рехабилитация, всичко останало. Ами всичко, ние разбираме, всичко, да, всичко тук на място и за децата, и за родителите, наистина се оказва най-успешният механизъм. Да, няма как да ни покажа, защото тя наистина е една много ценна придобивка. Само че малко... Тук е устроителни материали, от тази част. Това е част е малко. Тук сме съобразили пак пространство за рехабилитация, за разгрижване. Това е самата сенда. Самата старата зала, която колегите я ползват. И със сигурност заявявам, че резултат и това начина. Което е за определено изключително с Браво и наистина и доброто оборудване и прац на дата много. За това са чули изключително да оборудване, точно сега с ми достатъчно тежко. И това е. Аз ли? Не. Сериозната рехабилитация и работа с него. Надявам се, нещата още повече. Браво. Но той е един изключително голям боец, който помага и на целия. Браво, защото и може да се стара. Браво. Нали видим, че няма нищо страшно? Е? Няма. А знае ли си името? И той ще си каже името. Как се казваш? Илиян. Браво. Браво, Илиян. Той макар и малко трудничко, може да го пишем, айде сега няма да те изпитваме толкова. Следващия път. Другия път. Искаш ли пак да дойдем? Добре. Добре. Кажи чао. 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 Слума високо. Чао. Браво, но там нича. А нямахме изобщо говор тук. Браво, това е са наистина. Моля. Големи успехи. Какво има обособен кухненски кът. Добър ден. Хранене. Здравейте. Ники. Как
Добре. Ти също не съм толкова страшен. Как си ми? Добре. Ма високо. Приятно ми е. Ще всеки момент и тях ще ги... Предстоим, да. Обувани, обличани и... Прибиране в гърши. Хубаво лето. Да. Имаш ли приятели? Вече да. Вече да. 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 Край на деня. Вече сме по сел се отрещи, не извозваме на няколко курса в момента, но сега сме в процедура за закупуване на курс, който да свърши тази работа. Може би долу. Ами след това ти имаме децата и аз. Тук имате зала, тук има зала, ако искате може да се дадете. Дайте долу, ако е толкова искате. Тук имаме една зала, това не ми родителите, тържества, тържества, имаме и ателие, ателие за задобни чувства, ателие музика, ателие, ателие, скоро посъчение, че не се да се решили сега. И тържествата тук, като тази зала, при едни такива моменти тържества са по-умни. Което е сега много вече така има позитивно и радващо. Голяма лекота във вашата работа с асансьора, защото предполагам, ето това е, всъщност до втория етаж, най-дай, да, че качвате колички. Ами имаме един педагог и психолога, който... които всъщност се справяха с тези скачвърци. Това ни беше проблем, който всъщност... Така е, това не си е голям проблем, който има. Ако няма някакво с физически сигурно, плюс това те са и големи тежести. От форми, обището не е начин вариант, защото са тези. Не да много тясно в това, защото самата сфера на времето не е... Ами не е предвидена да бъде за такъв... за такива потребители, така че не сме на... Тук добре ли било осветление, ще ви долу? Да, добре. Ако трябва да светнем още осветление, не е пречка. Има, а така как е по-светление? Ама там няма... Министър Русин, ливо отчетохте за последните 11 години за първи път спад в нивото на безработица. Кои са факторите, които обуславят този резултат? Факт е, че през последните няколко месеца имаме устойчива тенденция на спад на безработицата. За 11 години насам, за първ път, България има под средното европейско ниво безработица. Няколко са факторите. Първо, това е един от сигналите за истинска икономическа активност. Тоест, бизнесът започва да набира работна ръка, което е съживяване от кризата и ръст в икономиката. Другия фактор е ефективността на инвестициите и схемите, които се изпълняват по линия на и оперативна програма на развитие на човешките ресурси и мерките с националния бюджет. Независимо от позитивните тенденции, продължаваме доста усилено да работим по отношение на дълготрайно безработните, т.е. фокуса на нашите усилия от тук нататък са хората, които престояват повече от една година в бюрата по труда. Много често те са без образование, без квалификация. Така че сме предвидели комбинация от европейски средства и национални, за да подпомогнем тяхната квалификация. И разбира се, младежите, като най-голямото предизвикателство за нас са младежите, които нито учат, нито не работят. Те са около 150 хиляди. И тук разчитаме на изключителното партньорство и с местни власти, и с неправителствен сектор, и с бизнеса, как да мотивираме младите хора, за да могат да намерят реализация на пазара на труда. Ако позволите, още един въпрос, свързан отново с младите хора, които учат зад граница. Появи се информация, че има така устойчиво завръщане на тези хора в България. Нямаме точна статистика каква част от хората, които учат зад граница, се връщат в България. Нашия ангажимент е през службите по заетост да ги подпомогнем с тяхната реализация. Доста често инициативи като днешната се провеждат в много университети в България, тъй като считаме, че службите на Агенция по заетостта трябва да са изключително отворени с
по-активна работа с младежите, не е да ги чакаме след като завършат да се регистрират при нас, а да ги подпомогнем още преди завършването с информация какво държавата предлага, какви са различните възможности и с финансови средства и с стимули да ги подпомогнем, както и активно да им посредничим, за да си намерят работа. Подобни инициативи провеждаме и там, където имаме служби по трудовия аташета. Това са в 5 европейски страни, особено в Германия, в Испания, в Великобритания, където има доста младежи, които учат в университетите. Ежегодно по същия начин правим трудови борси и информационни дни, заедно с работодатели в българския бизнес, така че да ги призовем да се върнат в България. Служба министър, какво очаквате от бюджет 2017 година? За вашето ведомство, какво се предвижда? Бюджет 2017 година до голяма степен подпомага няколко основни политики, които сме стартирали още през тази година. Така, съществената промяна по отношение на социалните плащания е за пръв път възможността да диверсифицираме плащанията към децата с увреждане според степента на увреждане. Това, което предвиждаме през следващата година, е за децата, майките на деца с увреждания да получават 930 лева, ако детето е с над 90% увреждане, 450 лева, ако е между 50 и 70%, между 70 и 90% и между 50 и 70% са 350 лева. За пръв път ще дадем... Това са суми за месец или за година? Това са месечни суми, като няма значение какъв е дохода на семейството, както и няма някакво специално насочване за какво се използват тези средства. Тоест, с тази сума, голямата част от майките на децата с увреждане, които са с над 90% увреждане, ползват програмите за личен асистент. Но техните искания бяха те да не са зависими от европейски програми, а по друг начин държавата да се погрижи за нас. И това е основната цел на промяната в месечната добавка. И за мен е много справедливо и много важно ресурса, който държавата всяка година влага, за да подпомогне семействата, да бъде наистина насочван към най-нуждаещите си. Така, другата основна тенденция е свързана с част от завишаване на разходите заради увеличаване на минималната работна заплата от следващата година, която става 460 лева. Това в сравнение с 2011 година е 7 пъти увеличение. Мисля, че независимо от дебата между синдикати и работодатели, всяка година покри какви са праговете на минималната работна заплата, считам, че това като механизъм е добро за хората, които с ниска квалификация могат да бъдат подпомогнати. И другата важна тема за нас в Закона за бюджет е укрепването на нашия капацитет, особено в двете големи системи, Агенция по заетостта и Агенция за социално подпомагане, както и Главната инспекция по труда, тъй като работата в тези служби е изключително тежка и отговорна, а очакваме 5% увеличение на заплатите на служителите. Можете ли да кажете, макар и грубо, колко деца с увреждания всъщност ще бъдат засегнати с тия доплащания? Около 10 000 са децата с увреждания, като малко над 2 000 са тези, които са с най-високата степен на увреждане. Същевременно единствено плащанията не са в фокуса на нашите усилия. Усилено работим по подготовка на закон за социалните услуги, т.е. интегриране на всички видове услуги, които досега бяха в поднормативни актове, в нов закон за България, който цели няколко неща. На първо място, добро стандартизиране на така наречените интегрирани услуги, това, което и колегите от Дневния център споменаха, че най-работещия механизъм е когато всичко се случва на едно и също място. Тоест има и дневната грижа, и социалната работа, и рехабилитацията, и консултациите с родителите, и образователната услуга. На второ място законът ще даде по-добро насочване на средствата към най-нуждаещите се и на трето място отварянето на закона към всички доставчици на социални услуги ще даде реална конкуренция, което означава по-високо качество. Понеже говорите за бюджета 2017, как се променят стандартите за издръжка на държавно делегирани дейности? Има повишаване на стандартите за държавно делегирани дейности с 10% на резидентните грижи, някои от услугите с малко под 10%. Считам, че това е така
допълнителен акцент към това, което беше с допълнителни 11 милиона още през тази година повишаване на стандартите. Но за мен е много по-важно наистина заедно с местните власти и с неправителствените организации да доработим закона до края на тази година, защото стандартизирането и насочването на по-ефективно използване на всичките ресурси, които държавата ползва и национален бюджет и европейски средства ще дойде през закона. Няма ли да се промени по някакъв начин издръжката на майките, които имат професия майки и оттам отвед страшно много пари изтичат, поне да правят нещо. Ходим всеки месец в бюрото по труда на пресконференции и виждаме, че е припълнено с многодетни майки. Които... Една от промените през тази година, която е изключително важна, е начина по който се изплащат семейните помощи. Те са свързани, те са помощи на семейство и са обвързани с доходи и с брой деца. Но това, което всъщност е важно за нас, е да намерим начин да активизираме хората. Предвиждаме през следващата година доста по-целенасочена работа с дълготрайно безработните, това, което споменах. На няколко места, около 80 точки в България, сме стартирали пилотна работа съвместно на Агенцията за социално подпомагане и Агенция по заетостта, защото в много от случаите те са регистрирани в бюрата по труда, а същевременно получават и социални помощи. И затова считаме, че общата работа между трудовия посредник, между медиатора, между хората, които определят социалното подпомагане, така че да разберем каква е причината този човек да не работи, в случая дали е майка, която няма как да се грижи за децата си, или е човек, който няма образование, или други проблеми в семейството, заради които е възпрепятстван да се реализира на пазара на труда, считаме, че ще е най-работещия механизъм. Много благодаря. Страхотно е. Това са най-милите и най-скъпите. За нас наистина са с висока стойност, но и за вас така да ви напомня, че има хора, които наистина сърцато работят за хората за конвечни. Знам ли Грачарско колело и ателие керамика, в което с помощ и на персонала децата развиват свои умения, пък наистина имаме. Вашата работа може да свърши само ако имате голямо сърце. Няма, това е най-тежката професия. Това е най-важната. Аз също съм добила по един благодар. Това е Ахенгел Михаил, възителя на Штин, възителя на всички нас. Да пази всички вас и всички деца, които идват. Много ми трогва. Благодаря. Ами, аз обещавам, че ще продължим да работим в същия дух с резултат. Наистина има резултати и истинска почин към работата на всеки един човек, който работи тук, защото така трябва да е. Благодаря ви. Всичко добро. Каските имат да бъде разрастове да страни. Сега ще изправете колегите от ГИТ. Успех!